Здравейте, това е трети епизод. Отново сме с Frosted и Water Police 99. Продължаваме да оцеляваме. Да, няма значение. Той издървен мечта, пак е Ние, дошъл. както ми каза миналия път Frosted, тук има много крави и овци. Сега ние ще ги избиваме. Виж я тая Съберем как малко изпас. храна. Що ядеш, бе? Що ядеш, бе? Що ядеш, бе? Тъпа овца. Дай сила, Що ядеш, бе? Дай избиваме някаква крава, че ни трябва. Сега ще ни трябва кожа, в смисъл по-забукшел, като се развиваме. Има и малки. Ле. Абе всичко избивай, бе. Няма малки, Ама няма. дай ще трябваше да ги оставим да порастат, май. Абе как ще порастват, бе? Ми, Добре, не малки, вижда да- малките не ги избили, само големите. О, там вземи Какво си стана? яйцата от кокошките, там долу има едно, вземи. Аз сега ги обирам. Тук има доста Има и- животни. О, да. виж има какви дървета. Какви? О, тук има хубави дървета. Те са обикновените, просто такива. Тук нека Да. може да има глинена планина, между другото. Та има глина, да взема ли? Гайс, Не такава цветна глина, той има такива планини са на... може да Какво? не, че някой може да ми донесе малко стон. И на мен ми трябваше столно за стълбичките макаре. Ай, просто Ами аз да сега майнвам. Ами май бе, добре, аз избивам кравите, овците ги оставам за сега. Намалил е Дени. тя с музика сама се пуска. Вау! Сега ще не мога да я спра, не знам. Спре бе. Сега само спре. Пак почна. Фак. Fuck this. Този епизод мисля да е малко по-дълъг от останалите. Ехо. Аз нямам никаква храна, скоро ще умра. Това е третия епизод, точно не мога да настроим къщата. Къща върви горе. Тя къщата върви от втори епизод, тъй че... Да, между другото. Къща за сега става горе, долу. И от началото само се направихме убежище, между другото, в първи епизод и... Денка, ти къде си между другото? Ми, тук много близо съм до тебе, сега ще дойда. Сега ще ме видиш. Фърлям се! Трес. Елай там има крави да ги избиваме, аз вече имам 17 кожа. Ай, донесите, че има някакъв кабел стон, бе, човек. Знаеш колко е път сега да бием и после се връщаме, аре после направо. Аре, аз ще отида. Добре, аз... Не, тя много, аз не мога да продължа къща, ако нямам кабел стон. Ми добре. Той сега сигурно ще дойде. Пешачка. Да. Виж коя жертва правя за тебе, Дени. Ясно. Поне малко оценявай. Да, Какво да. Нищо бе. Доста път би. Пеша. Тапанар, Денка, виждаш ли ма къде съм? Да, нека Аз тук тебе. те виждахме. Че, Не бе, зад тебе бе, на планината тук като планинска коза се качвам. да, виждам те е там. Че му Аз му казвам, че тук няма телепорт, той си мисли, че са телепорта. Бе, плачка. Трябваше да си дам някакви права, ама... Nope, bitch. Не бе, така е по-яко, без смисъл, без никакъв, нито геймот, нито нищо, просто си оцеля. Така най-добре, сега правим. Кирка. То няма и колове, момчета. Аз в момента какво ми че Какво няма? изкопвам? Няма въглища. Аз в момента изкопвам въглища. Ами ако ги донесеш, ще да изпечем стол, ще е хубаво. Еми човек има дърва за тази работа. Ако толкова Дени, ето имам един стак зад... Чай, къде си, че бе? Има бе. На. Какво на? Ети... Целият ми стак от камъни. Като за без пари толкова си. Къде без пари толкова, да. И какво сега ще ма караш да пекат? Еми, се пече. Еми ще пека саплинги, да знаете. Абе, аз викам, трябваше тук да легнем сега на леглото, в смисъл... далеч съм. Ден няма да стане бе. То беше, ама... Сега че тръгнем натам. Бая път ще има да бие, защото това е... Като се изкачиш на тази планина, още една планина ще има да... В смисъл, на другата планина сме ние.
Де ти литна толкова бръжите, аз няма. Сега че оправим. Иди каплингите Аз слушай. като планинска коза стигнах до тук, аз си казвам. Аз имах пържоли и не ми пукаше дали ще ми свършат. Ма стана вечер, това е тъп. Да фак, чакай бе, стълби, шо не стара. О, стой някакъв скелетън ме шибан и то доста злобно. Позна ли бе? Хейтваме. Какво е, Дени? Какво пак ревеш, бе, брат? Не мога да правя стълби само от стон, бе. Само от такъв Не камък. от каблстон. Ами не прави Само- стълби, аз там къде правим това, ще го правим после. Мен не ми трябват стълби за той, бе. Да, аз стигнах почти. Вече съм под къща. В смисъл, трябва да изкачим планината и съм горе. О, шит. Симо, я махни той, бе. Защо аз точно? Защото имаш кирка. А, И аз имам кирка, ама сега съм малко домче. Оправим Аз имам Аз имам железен меч. А ето го денката, бе. Чай ще отида при него. Не, аз Да се му качвам. асистирам. Няма смисъл да се качвам. Зад тебе има зомби, между другото. Има и крипари. Виж ли да дойда? Не, няма страшно. Не, идвам. Ама не, аз им бегам, аз не ме ги бием. Баш ли аз да ги оправям? Мен те ли иначе няма какво оправям. Обаче попаднаха ми сърцата. Ела пак да оправиш нещо, Симо. Съра, брат, вече съм горе. Долу. Аре, бе. Абе, денката сега ще се качи, бе. Бой по главата, бе. Бой по Тука съм. главата, бе. Ела да изчистиш на нещо, плиз. Как гръмна тапанара. Как си гръмна. Майка му дева, загубих си там стъпките, ама нищо. Сега ще се стъпки, качим, брат. бе. Откъде преди се качвахме, ще забрих от това место, ама нищо. Айде, почвам да махам камъка с брадва. Го. Да фък. Само чупиш брадвата, човек. Не си да чува за цепене на камъни. Аз вече съм 11 лева, бе. Добре. ПВП мастър. И как ще гръмниш така нахално, бе? Няма срам, няма нищо. Горе съм, бичез. Как се радва. И от ли си половин час се качвах, сега трябва да направим шибаните стълби, ами трябва каблстон. Дам 24 кола за каблстон. И аз си бях намерил едно местенце, дето се качвах, ама уви. Не мога го намеря все пак. Май ще трябва да бия на пръст само нагоре, да слагам пясък. Май че го намерих. Не. Бе, прави с някакви пътища тук пък. Добре, аре елате да легнем ако искате. И това го има. Не, аз съм отляво. Ме. Аз съм ей тук, ей. Къде си ти? Их. Дени, Да тегне и влизам в това. аз заседнах тука. Гле, Как? кой служи това, бе? Де я го знам. Искаш ли пържоли? Имам, а и от често стих доста. Дени, Той ти е нещо телефона или... Как да го бутна от тука, между другото. Долу има доста работи. И ами дай една кофа с вода, моля те. чакай, че и на мен ми трябва, ама стой, аз трябва да правим стълбичките. Карай, натя са. Метнах тя. Мерси. Аз така си правих стълбичките с кофа с вода, ама... Защото има долу има много паяци. И как изчезнаха, бе? Аз между другото ще сляза, за да събера малко кабел. Амка му. Там долу... Братле, не мога да разбера защо е... Както и да е. Помни малко кабел да съберем и... да си направим стълбичките. Кой ма бие то тъп паек нещастен? Да ходи по дяволите. Тие паеци са много досадни, между другото. Арчерите.
Не, само специално за паяците говоря аз. Арчерите са много пошивани. М-м. Да, шибат то далеч и ти само не знаеш остава. Да, тия паяци аз знам откъде точно пък ще дойдат. Тях само вървя в зигзаг. Да, или си мисва кюто. Че зомбите не ще идват. Ще трябва да ги... Къде? Па при мен тук има едно, че сега ще го пребием. Какво ви интересува тях? Да, бе. И после го върнаха. Дени! Аре, че трябва да спиме, иначе че загубим местото. Ти ли падна долу, бе, Денка? Не, аз си копам за кабел. Дени, сигурно някой зомби го е подпръцнал. И е паднал долу? Де да знам, може би. Това е той. Ох, как го бие човек. А, не, това си ти, бе. Това съм аз тук, да, че да ги шивам. Типа с Iron Mage, като най-големия газар, аз с дървен зе. Аз ти казвам, че ще си направя... Ти кой лево си между другото? 11. Аз съм 14. Не, ма аз не бием, аз само е така са тук. Аз само ги бия, човек, аз постоянно ги бия. Ко биш? Арчи? А не така пред стрима, плиз. Това не е стрим. Добре. The same shit. Не, мързим аз скачам нагоре, направо само кофата и се пипувам под нея, брат. Така, давай. Омага, аз Видно. паднах. Витко, ма зарязах ти за миналък. Who said it? Виждам те, Симо. Абе, чакай, че се правя на Спайдърмен тук. Не. На половин сърце съм, избий ги тия. Той само един, ама те се качват по водата мръсниците. Не, това не стана добре, чакай, ще си взема Бате, бел, кофта. тук аз се качвам как си знам, че става педерастия, твоите нищо не правя. Верно е. Че има арчер. Седа. Той Динката много се научил да играе тая игра, бе, заебе. Как си? Че сега ти кажем по мой начин. С колко FPS ти ходи Майнкрафт, бе? Де я знам, сега ще ти кажа. 30 в момента. Колко? На него пък, защо толкова ти е настроен това? Те си имаш. На него пък му пука с колко FPS ти ходи в Майнкрафт. Верно, зае. Не, чудо ме просто. На С колко кой му му пука за Майнкрафт? Колко FPS? Cheers. Аре, аз съм 16. Ти да не си да не играеш лига, бе, момче. Абе, да знам, кеф си има да имам левел. Те ли че няма какво друго да правя? Дай ми кофата с водица. Трудничко. Аре, моля те. Хубаво, ама ще има да си копаш после, да знаеш. Преценено е, че така ще стане тази трик. Тая. Виждам те, виждам те. Радвам се, че ме виждаш. И аз се виждам. О, мамка му. О, шит. Не беше точно calculated, но няма нищо. Момчета, как да строят с къща, като ботите ми пречат? Виж какъв съм точен. Какво ти пречи? Облаците. Облаците му пречи. Бе, какво му пречи? Има го и това. Дайте на... Симо, ела тук, бързо, Симо. Какво да ти духам облаците ли, бе? Не, вънка, наобратно, ела с мене. Кажи, бе. Щупей той. Кое? Той? Да. Взема накрая ти направя с една кирка на тебе, а? Да, няма да е лоша идея. Че е то дър да го махам, че вече ни... Ние те не легнахме, между другото. Абе, who cares, бе? Спането е за пицата. Спането е за слабите. Точно така, браво. No one cares. No one cares. Да, this is my sister. Само no one cares. Абе, какво направихте с това камък, бе, нещастници? Не знам, аз изкопах стаки малко и сега ще го Човек, използвам. имаше 3 стака в печката, сега има само един. Един камък, не един стак. Гага. Easy. Easy part, man.
Аре, Точно. път, че снимаме Ей, ракет чакай, 3 в чакай, 3. чакай, не спирай водата, аз ще кажа кога да я махнеш. Не бе, аз само си правим стълбички, аз не спирам. Айде, давай. А, шит. Гледай то с облак сега. Там. Абе, ти. Какво викаше Денка? Багнали се шибаната вода, бе? Той е. А, не бе, не опри се. Каре. Като е надолу. No one cares. Аз не чуя, що почнах да копам бавно, пак съм сменил на лопата. Да, обаче нещо ми викат да ям, не знам как ще направим този епизод, ама... Здраве, де. Аз довърша къщата, пък ти там прави пътика. Да, е добре. Лошото е, че ти снимаш, ако ти не правиш, или ти поне стои вкъща и така гледай. Не бе, няма, ще довършим епизод и тогава да отидем да ям. Сега няма да се правим глупост. Тей. Ще и да кажем А. цигани, ама ще станем Тук, що расисти. сме за... Тук, що съм запушил нещо с кабелстон. Да, ще го отворя. Ой, то бе има кабелстон. О, момчета, тежки времена е, качаме се на тикви. Нека качваме се на тикви. Така, не! Коза акълме? Щупи ми се кирката. Чакай, не махай водата, моля те. Аре, човек. Няма махам бе, тялото да си спада просто, аре качвай се. О, Симо, бързела, трябва ми твоята кирка. Той тапанар, тя се щупи, бе. Добре, направите ми една кирка, фаст. Аз си направи... не забравих. Епа напред си една дървена и готово. Тежки времена с... Чай, че спрех водата, давай качвай сега. Колко сме гениални, де пък. Майка ти деба. Ашка дърве. Ако имаш малко време, поне си поиграй малко да го направиш, да ги цензурираш тия работи. Или поне червена точка служи. Абе, от ли си, бе? Аз изобщо не ги обработвам клиповете, аз направо ги качвам. Аз не разбирам много от обработка. Хората трябва да видят натуралността. Верно, заби, не трябва да се научат са. Българската. Да това само да цензурираме всичко, зае. Демек всека втора дума трябва да е цензурирана, така ли? Така е, Денка, така е, прав си. Май така излиза нещо. Ела, Дени, значи тази тъпа кирка и повече не ме Аз занимай, си човек. направих вече. Какъв човек си такъв, само да иска бих камъка си. Няма нищо. Пълно и да О, има да няма. Денка, моля те, не махай водата, брат. Няма. Не, чакай, така ще си игра, аз ще направя това. Ще направя стълби. Защото няма теленче, какво да... Че аз махам водата за малко. Да ти факам майката. Оф, колко съм жаден. Може с моята татка отида да взема да пия нещо. Гага. Мен преди No малко ме one вик- cares. Мен при малко ме викнаха на бира, ама нали трябва да довършим епизода сега. После ще ходим. Хеле. Много порасна. Много. Иска да види малкия пораснал. Пак се иска росно. И тази къща, скоро. Тази къща е чудесна направо. Да Тази ти факам шибаната баба. Аз вече почвам. Мога ли да питам защо точно Когато, това? когато вече той почне да говори, аз казвам Да, само тън. После ми правите програма за цензуриране и че оправим всичко, бе, няма проблеми. Бе не, просто же една червена точка преди да казваш някакво простотия. Така ти изкопам тази червена точка. Направо я служи още от началото. да, кажи, Ама не знам как се прави, не ми научите. Аз съм много скаран с тия програми. Не трябваш да го казваш това в ефира. Боли ме шпека. айде още една точка. Просто точките ще са като... Като пъпките на някой младеж, да е. Така на лицето. Симо да имаш да кажеш нищо по въпроса. Бахта в забавния. Е, Не, сериозно. беше мал забавния. Добре. Стига сте се ебали, бе, все пак сме в ефир. Той се усети, той. Не бе, аз просто се правих на забавен. Бахта забавния.
Оф, човек, тази къща няма да бъде готова. Какво беше ми няма ми тика, че я строиш. Тая къща няма да я бъде. Готово, направил съм така стълбички надолу. Браво. Браво. Вече може да се качваме. Аз съм ги направил, бе, тапанар. А, тия ли? Да, добре. Не, аз другите такова. Хубаво, слагай такива. На ти кабелсно искаш. Пиргай. Не, стой, стой. Пиргай, бе! Ти бе, стой. Ора! това Нямам вземи. дръва. Шо немаш? Дръва. И я нямам дръва. Не бат съвпадението. О, да. Неки пражоли има, бе, имаше 50 от това у печката и от един път Еми. изчезнах. Имаше, ама Дени. А, Дени, добре. Девид, дебелаците, къде сте? Че я да се запасим поне после. О, Аз бати си яки казвам, фе. тук храната е всеки сам за себе си. Да, за Hunger Games. Но. Знаеш как стават нещата? Знаеш как е градски. Сега тук ще разцепим тия дърва и ще ги насадим наново. После. Що? Бе, защо си го изкривил така настрани? Ема иначе трябваше да имаме надолу водата. Някой Ами. да ми даде кабелстоун. А, не, ама аз си ползвах последно за стълбите. Дени, ти малко не си нахален с този кабелстон, айди си накопай малко. Той аз верно, че трябва да копам, ма ти ме умори, бе, човек. Това вече нямам къде да копая. Що остая аз да спиш пред къща на палатка? За смуто. Това е много раз. Денка, играй един път древен, между другото. А ти? Играй го и ще разбереш. Знам, че я опива. Да, бе. Това нещо за мен ли трябва да е? Не, за тебе, не, тапанар. не се опитаваме на храна, ама мога да му разбием глад. Не. Вчера, Играй го просто и ще видиш какво казва. вчера един дрейван имам 15 кг с когмал. И те направи на... Искам да... Малко да потече водичка така. Айде махай, бе! Напоих ми почвата, бягай от тук. О, за смуто. Това смуто беше... Карай. Не млъква, днешната младеж. Направи ги аз хубаво тия стъпала скача нагоре, обаче няма парапет. Всеки си за на своя отговорност. А от друга страна няма ли да сложиш? Нема да слагам, че ме мързи. Не, бе, сега ще сложа, ама долу трябва да го После и довърши. ще направим и парапети с такива с оградки, ама това в следващия епизод по-късно. Защото след 2-3 минути пак свърши епизода. Втория. Третия. Третия е. Добре, не. Той те остъпана. За дни. Вече не знам за кой път го поправяме това между другото. За днес имам предвид, бе. Не, дай за днеска втори. Няма значение, ние може да не го качим днеска, но няма значение. Както и да е, ще оправим всичко. Когато се коментира тази червена точка. Дай да цензурираме всичко, ще ни отнеме малко така 2 часа време. Сега го направих супер. Направо пусни клипа без звук, щом ще го... Да. И аз така мислех да направя. Ти сега с камъни да ги оставя стълбите или да ги направя с дърво? Абе, не ми барай стълбите, че ще удара, бе. Абе, Така е не. екстра. Убава. Арно. Арно село. Те тук, нашето, сега че ни трябват оградките тук отвънка да направим едно парапетче, да не може да се излиза от къща. Мисля, само е тук от тази страна към печките. Не може да се излиза, да с къща ще е някаква с така. Кой че- Не, бе, напроче ще е се тук потъпи. настрани. Гледай, само предната част да, нали, да няма, иначе всичко друго оградки. Палата стана хубав. Не довърши, няма хубав. Кой палат, бе? момента Той къде го тук, виличката. Къщичката? Виличката, къщичката все едно. Абе, да сега не става зле, со кеф, ма. Яка е, бе, да, бе. Че, Сега ще направя произведение на изкуството. Файнали Симо ма похвали, ГГ. Изи. My life is completed. Бахта забавно. Не сериозно, престани, че това. Защо не мога да поставя тъпата цикла върху камъка за бог? Бахта забавния. Направете една фирма за тикви или нещо такова, не знам. После бе човек, това в следващия епизод, сега да си настроим тук около къща нещата. Stop being useless, please.
Абе, don't kill, бе. После ще направим ферма за животни, за растения, за всичко. Бе, като Митю А, ще тъй. стане. Да. Така малко да придадеме вид. Хелуин. То малко след бая време ще дойде, ама. Абе сега. Пак е вечер, ари поне един път да спим в тази къща, че ми писна вече. Не. Искам да знам, че... След малко ще спим, моята- чек. Само да си довършим произведението. Обаче сега не съм много яка тази къща, бе. Да бе, От 1000 филнати къщи най-накрая една хубава, мамо стара. Да, е вярно. Еба си, колко къщи най-бах. Най-накрая една хубава да стане. Ох, мамо. Тези стиквички. Трябва да взема тук да доведа някой коза. Ко да доведеш? Коза. За смуто. Бе ти да ти пее на главата. Признай, че пак ще да кажеш за смуто. Аз казах за смуто. Той го каза. Удареш има панорамен прозорец. Добре, а виж тук са Кой оградните то от стаи. неговите панорами. Добре, аре, това обаче трябва да е край на епизода, между другото. Така, довиждане и просто до нови Край на срещи. епизода за тях, но не и за нас. Да, Еми, аре. Чао. това е чао и може би днес ще се качат някои епизода, но това ще се види. Айде, довиждане.